Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ще играем мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така, не забравяйте, че може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. И още едно много важно нещо, огромни благодарности на новите елитни членове на канала, които са господин Йордан, Фрото, Христо Христов, Мади Плеер, Марто БГ, Шадоу Прото БГ, Чато, Стронгбул и Мартин Ра. А сега, приятно клиране! Охо, дропшот! Така, ето го крадец. Ето го крадец, опитва се да отиде от другата страна. Монстр... Не, ето! Чакай, виждам го крадеца. О, аз се връщам, аз се мриве, връщам. Мриве! Мриве, крадец, ес бе! Мриве! Ох, карма. Това беше на косъм. Брат, изкарах си акъла. Дори моята смърт си заслужава. Но важното е, че краде цяло. Тази гад вързана. Това е мод, ми е. А така, умирайте. Монстре, не само малко помощ. Мерсива се, мерсива се. Ама може и да се махнете от мене. Да. А, така. Няма да ти вървим на всеки един. Вярвай. Васе, някакъв ме шляпа отзад. Брат, аз. Не мога да направя нищо по въпроса. Ела ни разтърви, Васе. Сервер, да. Много платформи, айде. Така, минус още един син. А така, сините са двама. Така, монстър, внимавай. Така, Мария ще чака да вземе буст. Добре, живи сме. Лейс. Вайкър да изнесе. Не бе, ей, червен! Много сме живи ли? Сега ще виж как ще започна да умират. Оп. Някой да умира може ли? Така... Упс. Упс. Алеле, алеле. Ей, сега ще стане лошичко! Вайпера. Так, този как му вързам? На вайпера, нали? Мхм. Има... Май има две места. В интересна истина. Мисля, че има две места. Не бе, брат! Не бе! О! Добре! Жив съм. Не! Вързия. Рип монстър. Ти урек ли си, бе, човек? Само ние и един зелен. Севаст. Но... Моля те, се вас сте спечели, моля те, се вас сте спечели, моля те, се вас сте спечели, браво се вас, че браво моля се вас. Няма да може, няма да може. А, лагер? Умря ли? Не. Излаги под пръстената. Как мръсна. Се вас сте спечели, сега ще видиш. Сега печели се вас. О, назад се вас. Не, брат! Не, бе, брат! Как спечели той, бе? Виж, ето му крадец. Аз левкам, аз левкам, чао. В монстъра умря. Ай! Това си някакъв на ръцел да набутне точно в дупката. Ето му крадеца, дръж крадеца. Дръж крадеца! Дръж крадеца! Къде е тос? Ей, чакай, че! Как ще я се провалял? О, майчко! Дръж крадеца, дръж крадеца! А, там как ще умрете, там как ще умрете всички! Дръж крадеца, бе! Аз не искам карма, затова ще внимавам. Айде, мега си замина. What? What? Хора! What? Как бе? Ей! Това, че си собственик на сървъра, не значи, че можеш да читваш, ей! Мале! Рип гад пръсна! Добре ли ти е крадец? Видях го, това хареса ми. Разбрах каква е целта за оцеляване до края. Просто трябва да фокусирам крадеца и това е. Да, не. Чакайте, бързо, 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 бързо. Окей, жив съм. Мале, от тази страна сме много хора обаче. Не. Минираме сините. Къш. Къш бе, брат. Стига бе. Те не могат да се пазят от платформите, обаче гледат да блъскат. Гадове. Кво съм ви направил? Някой да дойде тук от тази страна. Пак. Само сте... А то няма... Трудно продължа ли фокусираш сините? Воу!
Добре, станаха много, много, много червени платформи. Ай, добро, браво, браво! Така, ай там умират! Браво! Така, този си изпари. Аз изчезвам. Само и само да взема бонуса с дъмбеги. Абе, Руми, какво правиш, бе? А, турбо, за малко тежка карма, за малко турбо тежка карма. Турбо F, турбо F. Не, не, F, той видя платформи така карма. Смачкаха ме! Айде, Румче! Айде, Румче! Айде, зелен си. Брат, газ, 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 газ! Бите ме умира. Как бе, моя първи умря! Как не крадец отбора, бе? Не разбираш ли, че ти не заслужаваш да печеш? Не може, не може, сини отбор. И защо крадец седи най-отгоре? Дайте ме да живе. Ето го. Не, не, не ми е писано тази вечер да игра на този гейм. Олеле. Аз умирам ли от тъпи платформи, от това че съм опитвам да блъсна някой. Къде избяга този, бе? Къде е крадец? Къде е крадец? Къде е крадец? Аз не съм жив. Ах! Не! Как ме уби, бе! Създание се сухрено! Борип. What? Човек! Аутиста бъгна! Ти луд ли си, платформата мина върху него и той не умря! Той няма да може да се качи. Човек, тоя пич бъгва! Какво прави, бе? Бързо, пускай ме, пускай ме! Скачай, скачай, искам да гледам как умираш. Айде, умри, монстър. Не, какъв е това, бе? А, така. Умря ли? Кеф ли ти е монстър, бе? Ти ще гуваш, човек, някакъв нарочно зави в мене в ночи. В първата секунда, човек. Така, хайде, колички, хайде! Спрете! Махни се отпред! О, садърче! Твърде много са! Брат! Брат! Иванех! Ще те убила, Иванех! Мали! Така, добре, тук се разминах. О, не бе, защо? А, гадна врата, гадна врата! Не дей! Ох! Тая кола бъгна! Мале, човек, какво се случва, бе? Ох! Не мога да повярвам, това беше супер! Ах, ти вързия гадна! Аз съм зад това. Това вързия гадна, нали? Не беше до късмет. Какво стана? Я мотни. Не врата, не врата, не врата! Не врата! Защо, бе? Ако ще последен, ама ще го мина, бе! Виждам те, виждам те, виждам те. Гледай ме! Се, минаваш го сега, минаваш го сега. Минаваш го. Ето го крадеца, катери се. Минаваш го сега. Правиш го, правиш го, правиш го, правиш го, правиш го. Правиш го, вече не го правиш, рип. Катери. Катери и... няма да го минеш никога, никога. Умирай! Веки, банех не го е минал. Гледай го, Васил, бе, гледай го, Васил, бе. 50 секунди. Умирай. Крадеца отново, катери се. Умирай. Ама толкова много коли, бе. Рип. Няма да го минеш никога ти. Ще умрат и двамата, я да видим. Те намаляха колите, то няма коли. Западат всички отново. Вързия. Сега ако го минеш, нали знаеш, че не трябва да си доволен от себе, защото сега няма коли. Мария обаче оцеля. Умирай! Умирай, Васе! Васи умря. Не, чакай, трябва да го кажа. Правиш го, Васе, правиш го. Правиш го, човек. Я да видим, Мария оцеля. Мария мина, крадеца не успя. Васил го прави, Васил го прави. Брат, тая кола откъде мина? Има 8 7, секунди. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не го прави! Не! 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 Направи ли го? Не, не го направи. Не го направи. Защо? Ема ми крадец. Аз няма да взема Калахари. Само се моля да не са трилион бомби. Само това се моля, защото тук обикновено пускат много. Ох, две бомби, ес! Малко по-нормално е. Крадеца да не се опитва да бяга от мен рип, нещо. Рип крадец. Има Калахари, аз ще седам Калахаричо. За да му причини болка и страдание, както... Не, не, то е лесно просто. А то е с бомбата, Калахарито. Моля да хвани някой, Калахарито. Ес, Калахарито се буси и не предаде бомбата. Аз ще седам обаче Калахарито за всеки случай, може да предаде бомбата. Еми, изгубих си Калахарито, това не ми харесва. Така... Здравей, синчо, няма да ме хванеш. Аз съм си харесал един брат, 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 внимавай. Пай ти митко бролера.
Така, охо, ето го крадеца. Бум. Ух, ама никой не се пада от нас бомба. А, турбо, турбо, ето го крадеца. Ето го крадеца. Дръж го, дръж го. Държа го, държа го. Ударете го, ударете го. О, крадец. Ааа, yes! Не! Бягай, турбо, бягай сам, бягай! Крадец, бягай, бягай. Е, той я предаден! Предаде я! Гад! Предаде ли я да крадец, ема тука, бе? Гад! Пак е той! Пак е той! Внимавайте! Така, бум... Аз съм бомба, ето. О, монстър и крадеца! Найс! Ето, предадах. Браво. Мали, разкарай се, зеленчо! Къш от мене! Зеленчуци... Който яде... Брат! О! Това ми скара къла! Тоти как ме пропусна? Турбо, аз бях точно... Минам между два мани и той бухава ме улиза. Ох... Минавам насам... А, бомбата е зад мен, това не ми харесва. Някакъв жадува да кара след мен по някакъв причина. Това не ми харесва. Нутри, разкарай се. Аз намерих вайперчето, след който ще карам. Хреби кърдец. Не, упусна. Ох, не. Окей. О, не. Абе, стига, бе. А, така. Съжалявам много, пич, ама трябваше да ти го причиня. С богом сега. Няма да се видим отново, надявам се. Опала. Аз вайпер не искам да го прецапвам. Той си ми е... Аз ще взема да скоча. Има бифт, не, вайпер е по-хубав. Вайпер е по-добро бифт. Супер. Ху! Спокоен съм. Абе, тука няма много хора обаче. Дайте да се насоча на другата страна. Бум. Така, има синя бомба и там. Турбо, здравей, гони крадеца, така, браво. Турбо и вайпер. Човек, измъкна ми се. Дай му на крадеца, знаеш какво? Ще ти помогна да го хванем. Ще бусна крадеца. На турбо времето му изглежда вече. Давай, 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 давай. Бягай, бягай! Браво, браво, браво! Изчезвам. Хайде, рип, рип. Царят на бузите, умри. За нищо, крадец. Че толкова съм гаден. Бум. О, не. Ето тя. Нащо? Бягам! Гадове! А, турбо, турбо! Няма да се разберем! Човек, завъртях. Аз не съм ти виновен, монстърът ти я даде. Гледай го, как ще кара? Весе ти ми я даде на мен. Зад мен е тая със сукрена гад. Не. Турбинке! Изтъкни, брат! Мерси, турбо. Монстър, за това бутане ще стреляш много. Крадец, крадец, къде си, къде си да се съюзим срещу монстъра и турбо? О, нутри, здравей! Ай, аз се разкаря обаче. Ох, не може. Айде. О, крадеца. Крадец, дай на някой от... Къде е Калахарито? Къде е Калахарито? Айде. Турбото е с бомба. Калахари, калахари, калахари. Мри бе, крадец, бе, мри бе. Крадец, живей! Ох! Това пич, какво ме направи, бе? Монстър е умри! Монстър е умри! Не, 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 няма да умра. Ааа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 аa Минахме през капака, не ми казвай не! Ти не виждаш нищо! Добре. Той тук е на крадец. Турбо, аз карах се тебе, за да... Ако видим крадеца да го прецакаме... И накрая ти се падна бомба и се бусах. Се фаст! О, не, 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 не си помисляй... А, пфф, браво! Той се удари. Абе, Турбо, какъв цвят беше, бе? Светло... Ох, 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 ох! Мале, изкарах си я къла. Как щях сам да се прецакам? Така, Павелчо и Брауни. Мале, как го тронах! Мале, как лагът! Мале! Това ми хареса. Може да си смъкне от лак. Той се заби в дървото. Не, брато, внимавай. Защо толкова искаш него да го убиеш? Еми, защото той ми е най-близко, нищо не мога да направя.
Труба ти умре заради това. Не. Ох, Труба и крадец умряха. Айде, вече нямам врагове, играя сам. О, не. Зеленушко, разкарай се от тука. А така, целувай си дървото, приятел. Ама не и мен. Къш. Абе, тоя пич ме гони само мен. А така, умри. Гони ме още. Гадина. Опала, мотичката и бител комент. Заспиващ монстър. Това приятелче как лагва само. Така, този умира, чакайте аз да си фокусирам някой, ако случайно се падна бомба. Ох, защо ли го казах? За се внимавай. Дай диното, дай диното, че го хванеш. Защо? Брат фел. Как не го удари? Това не беше възможно да не го удариш. Не можеш да си толкова непреценлив. Брат, да, дума. Какъв си преценлив. Съжалявам много. Газ, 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 газ. Така, ами аз ще скачам. Ок, дано не се удавя. Опаля. Така, айде жив съм, yes. Оп, здрасти, Луд. Не, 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 не. Аз отново си тръгвам. Опаля. Така. Ах, оцелях. Аз ще следвам басето обаче. Той ли е бомба? Не. Как го следваш без да е бомба? На мен ми да само бомбите да следвам. Това ще спечели. Не, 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 гледам отгоре в... А. Стрима е перфект. Той да се преби. Васе, рипси. Млъкни, монстъре. Рип шадла хекс. Шадла хекса умира. Как бе, той не ме докосна! Рип шадла хекс. Абе, иди му. Не трябваше за Севаста, Васе, не трябваше за Севаста. Ох, не. Рипва се, рипва се. Няма бройлера, ще успее. Рип. КАТ! Като започнем от първия геймод, като минем към лавината и стигнем до бомбранарите, се очертава, че днес бях пълен кръг. Надявам се все пак клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!